Имало ли е моменти, в които се чудил как да подобриш своето финансово благосъстояние с малка начална инвестиция? Чудил ли си се някога как мога да превърна 100 лева в 1000? За съжаление, такива теми са пренебрегнати в учебните планове. Поради липсата на финансово образование, много хора намират инвестирането заплашващо. В днешното видео ще се опитам да опростя процеса на инвестиране. Ще споделя с теб няколко начина, чрез които можеш да превърнеш тези 100 лева в значително повече с течение на времето. Да забогатееш не е лесно, но с изчислени рискове и правилно управление можеш постепенно да увеличиш своето богатство. Разбирам, че всеки има различна толерантност към риск, затова през цялото видео ще ти показвам различните му нива за всяка от инвестициите. Само не забравяй, че с нарастването на риска също се увеличава и потенциалната печалба. Много често ми се случва по време на консултация някой да ме попита в какво да инвестирам едни 100 лева. Първото нещо, което казвам, е, че е важно най-напред да инвестираш в себе си. Отиди и си купи няколко книги по финанси и инвестиране или запиши някой курс. Ако вече си направил това, нека да разгледаме няколко конкретни начина и похвати, които можеш да използваш, за да вложиш парите си. Първата и най-ниско рискова инвестиция е спестовната сметка в банката. Това е на дъното на рисковата скала. Може би знаеш, че в днешно време е изключително трудно, да не кажа почти невъзможно, да намериш банков депозит с добра лихва. Но има друга по-важна причина, поради която да вкарам спестовните сметки в този списък изобщо. Влагайки парите си в подобна сметка, всъщност ти започваш да създаваш така наречения авариен фонд или фонд за спешни случаи. Вярвам, че всеки човек трябва да има такъв. Това са пари, които можеш да изтеглиш веднага, ако възникне нещо неочаквано, като загуба на работа, скъп ремонт на колата или не дай се Боже някоя болест. Както се казва, пари за черни дни. Спомням си първия път, когато неочаквано останах без работа. Благодарение на аварийния фонд, който си бях създал, се справих с ситуацията без да се притеснявам и без да нарушавам стандарта си на живота. Важно е да избереш спестовна сметка, която освен че ти носи висока лихва, ти дава и моментален достъп до парите ти. Втората инвестиция, която можеш да направиш, е да купиш злато. Всеки знае, че с инвестицията в злато няма какво да се обърка и затова му давам рейтинг 2 по скалата на риска. Факт е, че лева и останалите валути са загубили стойността си значително през годините благодарение на инфлацията. От 2000-та година насам стойността на лева е спаднала с 179%. Предназначението на инвестицията в злато е да предпази стойността на парите ти от инфлацията. Например, ако през 2000-та година си купил злато за 100 лева, днес то би струвало приблизително 580 лева. Реално самото злато не се е променило по отношение на размери или характеристики. Все същия метал си е. Това, което се е променило, е стойността на лева и количеството злато, което може да се купи с тези 100 лева. Златото е оригиналната валута. Използвана е от предците ни и винаги е била считана за най-доброто средство за съхранение на стойност, защото златото само по себе си не може да се произведе и издържа хиляди години. Ако си гледал предавания като златотърсачи, знаеш колко трудно се добива то. Може би сега се чуди защо го слагам толкова ниско на рисковата скала. Всичко се свежда до пропуснатите ползи. Трябва да се запиташ дали искаш само да предпазиш парите си от инфлация или предпочиташ да ги инвестираш в нещо, което може да ти донесе много по-големи печалби, при това доста по-бързо. Инвестирането в злато те лишава от тези възможности. Той е перфектен избор, ако имаш достатъчно пари и просто искаш да ги съхраниш безопасно. Има два основни начина за инвестиция в злато. Първият е чрез купуване на бижута, кюлчета, монети и други подобни. Когато обаче купуваш такива предмети, често се налага да платиш доста по-висока цена от действителната цена на златото. Все пак и продавача на тези предмети иска да реализира своята печалба. Вторият начин е чрез брокерски платформи, като eToro, Revolut и много други. Това ти позволява да търгуваш без да притежаваш физически метал. Също така, купуването и продаването става значително по-лесно и безопасно от това да се разхождаш по улиците с злато по джобовете, докато стигнеш до магазина. Ако златото не е достатъчно вълнуващо за теб, може да се насочиш към някой индексен фонд. Ще сложим индексния фонд на тройката по скалата на риска. Ако инвестираш само 100 лева всеки месец в индексен фонд с 7% годишна доходност, след 30 години ще имаш приблизително 123 000 лева, при това без да се налага да разбираш от финансови пазари и от инвестиции. Нека да обясня какво представлява индексния фонд. Представи си, че искаш да си купиш плодове от пазара. Имаш два варианта да направиш това. Първият начин е да отидеш и да обикаляш сергиите и да разгледаш всеки един плод по-отделно. Както знаеш, това ще ти отнеме доста време. Освен това, трябва да можеш да разпознаеш кой плод е добре озрял, на кой му е сезон и кой е най-пресен. По същия начин се случват нещата, когато инвестираш в акции индивидуално. Трябва да знаеш коя компания е най-подходяща, да направиш анализ и все пак не е сигурно дали ще улучиш. Втория вариант е да си купиш готова кошница с плодове, която съдържа всеки един плод по-малко, така че да е добре балансирана.
Плодовете в нея са предварително подбрани и добре озрели. Най-хубавото е, че ти не трябва да си експерт по плодовете или да отделяш часове в обикаляне по пазарите. Индексният фонд работи по подобен начин. Той е кошница не с плодове, а с акции, които са предварително подбрани. Този тип фондове следва определен пазарен индекс, който е съставен от много различни акции и отразява общото им поведение. Има множество различни индекси, които следят различните пазари. Например, S&P 500 е един от най-известните индекси. Той обединява 500-те най-големи компании в щатите. Инвестирайки в този фонд, ти едновременно купуваш акции в Apple, Microsoft, Amazon и още 497 компании. По този начин имаш най-добрата възможна диверсификация, без да се налага да си експерт по финансовите пазари. Средната доходност на този конкретен фонд за последните 10 години е 10%, което е доста впечатляващо. Има още много подобни индексни фондове, като iShares World, Emerging Markets. Има и такива, които инвестират в имоти и в ценни метали, така че почти невъзможно да не намериш подходящ за теб. Нека да предположим, че нямаш възможност за голяма първоначална инвестиция. Нека да видим какво ще стане, ако инвестираш само 100 лева на месец в индексен фонд с 8% средногодишна доходност за период от 30 години. Общата инвестиция за целия период ще ти струва 36 000 лева, а накрая ще получиш приблизително 142 000 лева като крайен резултат. Това е силата на сложната доходност. Мога да ти гарантирам, че това ще е предостатъчно да се пенсионираш спокойно, без да разчиташ на държавата, че някой хубав ден ще получиш пенсия. Така че не се бави, а започни да се интересуваш и да инвестираш. Колкото по-рано започнеш, толкова по-голям резултат ще имаш накрая. Това е една от инвестициите, които аз лично правя всеки месец. Ако имаш нужда от помощ в избора на фонд или искаш още информация, не се колебай да се свържеш с мен за безплатна финансова консултация. Можеш да го направиш чрез моя сайт, чийто линк ще намериш в описанието на видеото. Смятам да сложа край на това видео тук, за да не става прекалено дълго, но не се притеснявай, ще има продължение. Затова, ако искаш да си сигурен, че няма да пропуснеш втората част, абонирай се за канала ми. Обещавам, че следващото видео ще бъде още по-интригуващо от днешното. Надявам се, че информацията, която споделих, е била полезна за теб. Благодаря ти, че гледа и до скоро!